Здравейте отново на изкачването към връх Свобода. Енихан Баба, момчил юнак. Ето, жълтата фанелка отново води. Но днес имаме и катерача Баце Тошко. Те докажи процента да сметнем вама, Баце. Кола 6-15, колко прави, не знам. Но добре прави. Бе, сега в момента колко е? В момента, значи, няма да съобщавам вама колко е, защото не е впечатляващ. И сега малко срещу слънце